Знаеш ли, кое превръща Коледа в спомен, а не просто в дата? Традицията, онази, която чакаш цяла година. И тази година, по традиция на 19 декември, в зала България се случва не просто концерт. Случва се Коледа, такава каквато сме я гледали по филмите, с мащаб, със светлина, с трепет, но с български дух. Това вече не е събитие. Това е нова коледна традиция. Класиката, която те кара да спреш, музиката, която не слушаш, а преживяваш, и усещането, че си част от нещо по-голямо от теб. Тази магия е създадена от истински гении, архитект Димитър Ненов, и под диригентството на маестро Йордан Камджалов. Маестро, чието ръце носят авторитета на световната сцена и духът, силата на българския талант. Всеки, който иска да усети Коледа в най-чистия й смисъл, не в шума, а в дълбочината, не в клишето, а в смисъла, трябва поне веднъж живота си да бъде там. А истината е, че когато веднъж го преживееш, искаш да се връщаш всяка година. Всяка година на 19 декември, зала България. Истинска коледна магия, създадена от гении, преживяна от хора, които знаят стойността на красивото. Това не е просто концерт, това е Коледата, която остава.